Късно снощи пожарът в района на 69-ти километър на автомагистрала Тракия, край пазаджишките села Церово и Славовица, е спрян и разрастването му е ограничено. Благодарение на навременните действия и изградените просеки с тежка техника, не е допуснато огънят да прехвърли защитните линии. 13 противопожарни екипа са останали на място през цялата нощ, за да следят обстановката. Огромна подкрепа са оказали 2 хеликоптера от военно-въздушните сили, както и тежка техника, предоставена от АСР Омедет и местни фирми. В денонощното дежурство са се включили горски служители с високопроходими автомобили, доброволци, както и патрули на районно управление Септември и пътна полиция. Пожарът край автомагистрала Тракия унищожи стотици декари лозови масиви, сухи треви, навлезе и в горският фонд. През целия днешен ден работата продължи с активен мониторинг на периметъра и постоянно ликвидиране на останалите малки локални огнища. Припомняме, че сигнал за пожара бе подаден вчера малко след 13 часа. Огънят тръгна в близост до 69-ти километър на автомагистралата в платното в посока за Бургас и отбивката за Велинград. На място действията през цялото време ръководи директорът на пожарната комисар Ангел Ангелов.